Сега нека видим треньорската тактика на менторката Мариана Попова в лагера на актуалните звезди. Една от звездите бършеше сълзи, докато другата обираше лаври. Вижте сами. По пътя към голямата награда в Музикална академия, участниците изминават дълги разстояния, както преминават покрай големи разочарования, така и успяват да достигнат заслужени успехи. Сантра не само вдъхнови Стенли да напише песен за нея, но и представянето й на концертите през последните седмици е все по-стабилно. Този факт накара менторът й Мариана Попова да я похвали и да оцени усилията, които полага. Ето към я любим от твоето есен. Аз много искам да ти кажа от първия концерт до сега, за мен е ти в тази къща си човека, който е най-земен, най-нормален, с без излишно самочувствие, което да му казва, аз нямам нужда от репетиции, съм си супер яка. Напротив, ти работиш и се развиваш и това си личи на сцената. Така че свалям ти шапка. Сериозно ти казвам, защото... Сантра, я свалям шапка. Да, защото са малко хората, които... Вземи ми, дай ти шапка такава на мене. Ето. Личиш я стария рок. Искам да ти кажа нещо, което на мен е много важно да кажа. Всъщност той е в същата тематика. За мен е най-голямото постижение тук. Остави, нали, че факт е, че имам някакво развитие чисто в сценичното изпълнение на нещата. Имам още много какво да правя. Аз също съм много критична към себе си. Но това, което е най-важно, че аз намерих сила след първия концерт, когато аз се почувствах наистина разбита. Казвам го наистина, защото аз през живота си не съм се чувала да пея толкова зле, колкото пях на първия концерт. Обсъдихме го, че това е нормално, случва се. Да, няма значение. Важно ми е да кажа, че намерих психологически силата в себе си да стъпа върху това нещо и да работя и да работя и да работя, докато преодолея трудността и по някакъв начин я превърна в плюс. Не бе, на мен ми стана страшно мило, защото нази вечер на концерта, преди да излезеш на сцената, Алис Баверян седеше до мене и ме дръпна и ми каза: Мариана, искам да ти кажа, че това момиче е страшно мило, не спира да репетира, идва сама да ме търси и да работи. И това е достойно за уважение и ти трябва да го кажеш. Защото знаеш, че аз нямам възможност да съм тук постоянно наоколо и не знам кой колко репетира и какво се случва. Не, за този месец играте, когато родиш, какво се случва. Но ние започнахме с Алис да си говорим горе-долу какво става на самите репетиции. Евала. Най-ценното е, когато успееш да стъпиш върху трудността. Нямаше да мога сега да го кажа това нещо, ако и да не бях, преодолееш, ако нямах развитие. Но е много важно да се каже това, защото това е моя път и аз всеки път се старая да съм с нещо малко по-добра от предишния. Да израствам, наистина да израствам и да вървя един стабилен път към прогрес. Това е живота, уважаеми зрители. Някои се сриват, докато други са във възход. Това са законите на музикалната джунгла в академията. Сантра имаше труден старт, докато Поли пя със самочувствието на победител и нещата се обърнаха. Може би заради това Поли прие доста тежко тази крачка назад. Мариана влезе в ролята си на ментор и направи всичко възможно да качи Поли обратно на колелото. Гледайте! След като Сантра обра овациите, берет на Поли, която не успя да скрие разочарованието си от начина, по който е изглеждала и звучала по време на изпълнението си. Аз не може да го пропусна. Поли Генова. Поли Чи. Не, не може да го пропусна. А, ти беше като майката, така се взеш. Особено късно. Ще...
Ната ми емоция, видите. И дъжда ти въобще изчезна. Първата дума я нямаш. Супер. Колко е голям това? Много лес. Толкова голям човек гласа, бе. Как го държи? Давай как го държи. Прекрасно, емоционално, хубаво, нестабилно. В началото. В началото, да. Емоцията. Това емоция. Е... не мога да разбера. Много се ядосвам на себе си. Просто не можеш да си представиш. Ужасно се въздявам. Какво става? Ми стават някакви тъпоти, дето са ми в главата, които зверски много объркват и ми влияят. Тето не трябва да се случва това нещо. И обещавам ви тук и на теб, и на останалите в отбора, просто че това няма да се случва повече. Не, бе, ти няма не се да... притеснявай. Как няма се притеснявам? Обещавай нищо на нас. Изобщо е недопустимо. Недопустимо е. Изобщо не трябва да се случва и е наистина недопустимо. Това е отвратително и е недопустимо. И ми писна да не мога да владея себе си, това повече няма да се случи. Съвсем сериозно казвам. Добре. Ако искаш, после си поговорим. Ама. Да. Но не се разстройвай. И аз съм пиела така, па и по-лошо. Ма, още по-за съм пиела. Мали, ако знаеш какви съм ги вършила. Аз по на твоето години нека да не се моля ви на цакваме кой е пиела най-зле. Моля ви. Малко по-късно Мариана изслуша песента, която Поли подготвя за следващия концерт в петък и използва момента да поговори с нея, да я успокои и да й даде кураж. Да направи точно това, което се очаква от един добър ментор. Да. Сериозно ти питам, мани ги камерите, мани ги простотиите. Аз съм те мислила от петък до днеска, всяка вечер. В смисъл, ти си единственият човек в тая къща, казвам го с цялата си отговорност, който обича музиката и е тук заради музиката. И това се виждаше. Искам да се стегнеш. Аз го казах и на Сантра горе. Да си затвориш душичката. Колкото и да ти е трудно. Каквото и да става. Музиката е твой живот. И хората трябва да го знаят това. И трябва да го усещат. Те го знаят, виждат го. Но в момента, в който позволиш да влезе в тебе това, почват колебанията и притесненията. Разбираш ли, просто стягай се, пей си, кефи се, не ги мисли тия неща. Да, бе, не знам, що... Нали, за това беше цялата борба. Да си някакси то... Странични причини. Да, каквито е, че някакви мои лични неща ме изваждат извънреси. Не е нещо, което ме притеснява за работата. Значи, знаеш ли, чисти ги тези неща, чисти ги. Ти трябва да се научиш, като се огледаш и като се услушаш, само с поглед да разбираш кой те обича и кой държи на тебе. И да се обгражда с такива хора. Защото ти си една чиста душичка, която просто иска да пее. Прави го, разбираш ли? Майната им на всички, които ти тръват нервите. Майната им на всички, които си мислят, че имаш болна амбиция. Ти си музика. Дали го знаеш това? Нареви се, застани пред огледалото. Не знам, защо? Не знам, защото не искам хората да ми виждат как плача. Напротив, ние сме хора, ние не сме роботи, бе, Поли. Плачи си. Никога не съм се срамувала да плача, дори и на сцената. Не искам да съм ревла някаква, което... Ма няма по-хубаво нещо. Защото аз съм силен човек и не мога да... Не искам, искам да ме чуеш внимателно. Силен човек е този, който плаче.
Няма да се даваш. Добре. По никакъв повод. Горе главата, стягай се. И те ти го казаха и журито. Искаме да видим Поли отново на сцената. Нищо не те интересува. Това са преходни неща, разбираш ли? За мен е много важно да стане ясно, че ти си тук, защото обичаш музиката, обичаш сцената. Да, защото да първо не съм състезателен тип, аз не съм такъв човек. И защото никога не съм била и никога не съм обичала да съм... Ти не си мило, въобще не знаеш на кой... Неща. Ти не знаеш на кой какво му се върти в главата. Сигурно, аз и не искам... Всеки може да ти каже хиляди неща, да ти стане голям приятел, после да ти забие нож в гърба. Нали ги знаеш тези неща? Да бе, оставите. Така че, доверявай се на тези, които ти се радват чисто и просто заради таланта ти и заради това, което си. И не обръщай внимание на никой. И запомни, в такова шоу, на такова място, няма приятели. Много рядко можеш да попаднеш на човек, който да е до край открит и отворен към теб. Много рядко. В повечето случаи не е възможно.